Свободна да избира. В предишния епизод. Върви си. Прем ще дойде всеки миг. Моля те, тръгвай. Няма ли да си тръгнеш? Прем. Искам да го видя. Не се оглеждай за него, просто си върви. Не искам да те види и да си спомни всичко. Хайде, моля те. Моля те, върви си, тръгвай. Моля те, тръгвай, върви си. Моля те, моля те, моля те. Тръгвай, моля те, моля те, моля те. Тръгвай. Моля те, моля те. Извинявай, че се забавих, Рахи. Какво ти е? Плакало ли си? Не, може би нещо е влязло в окото ми, не знам. Добре. Сигурна ли си, че си добре? Да, защо? Тръгваме ли? Прем, да минем през хотела, изведнъж огладнях. Може би кръвното ми е паднало, да отидем в хотела. Хайде, да отидем. Ще седнем в някой ресторант, а после ще се видим с господин Манохър. Не, по-късно имам нужда да си почина. Моля те. Добре, днес имаш рожден ден и ще правим каквото ти искаш. Нали? काहे को रोए चाहे जो होए सफल होगी तेरी आराधना काहे को रोए चाहे जो होए सफल होगी तेरी आराधना काहे को रोए समा जाए इसमें तूफान जिया तेरा सागर समान समा जाए इसमें तूफान जिया तेरा सागर समान नजर तेरी काहे नादान छलक गई गागर समान ओ जाने क्यों तूने यूं आंसू से मैं भिगोए काहे को रोए चाहे जो होए सफल होगी तेरी आराधना काहे को रोए दिया टूटे तू है माटी जले तो ये ज्योति बने
Прем повече няма да идваме в Мумбай. Какво? Защо? Какво стана? Просто ми писна от този град. Какво? Обещай ми, че никога повече няма да идваме тук. Просто има нещо, което не ми харесва и не искам да се връщам. Стари спомни? Добре, Рахи. Щом не искаш да идваме, няма да идваме. Твоето щастие е най-важно за мен. Нали? Какво каза докторът? Ти няма ли си? Какво каза докторът? Ами, нищо. Как така нищо? Нали повръщаш? Има някаква причина. Киселини, бабо. Явно прекалява с кафетата. Неизбежно е. Изписаха и лекарство и ще се опита да спре чая и кафето. Слушай, това, че сега живееш тук, не означава, че всички от семейството трябва да се въртим около теб и да треперим. Твоето здраве си е твоя отговорност. А ако се разболееш, вашите пак ще обвинят нас, нали? Слушай, побързай и си намери друга къща, в която да живееш. Преди месеци съсипа живота ми, а днес развали рождения ми ден. Моля се никога повече да не те виждам. Ти не уби само Ариан. Ти уби и щастието ми, и семейството ми, всичко. Ти си убийца. Днес се видяхме по погрешка. Но те моля това никога повече да не се повтаря. Моля те. Сигурна ли си, че искаш да се приберем днес? Имаш рожден ден, нека да го отпразнуваме тук. Защо да тръгваме сега? Станало ли е нещо? Не, просто искам да се прибираме. Дали не се е случило нещо, докато говорих по телефона? Може би мама или баба и се обадили и са й казали нещо. Допреди малко беше в добро настроение. Къде отиваш? Къде отиваш след като уби сина ми? Ти си убийцата на сина ми. Ще те убия. Ти уби сина ми. Помощ! Ще те убия. Ти си убийцата на сина ми! Ти уби сина ми! Ти уби мой Ариан! Убийца! Ти уби мой Ариан! Ти го уби! Ти го уби! Ти! Не съм! Ще те убия. Първа ще те накажа и после Бог. Ще те накажа още сега. Ще те убия.
Анупама, ти уби детето ми и гледай как твоята дъщеря се отдалечава от теб. Никога няма да бъдеш щастлива. Никога! Честито, бременна сте. Аз съм бременна. Сега ще трябва да се грижиш за себе си. Гинеколожката ти е роднина на мой приятел, от него разбрах. Не, че трябва да го криеш от мен. Дори да искам да го скрия, няма да мога. Скоро всички ще разберат. И когато семейството ми разбере, ще използват детето като причина да остана с Готъм и да не се развеждам с него. Готъм прави всичко възможно, за да не се разведем. Това ще му помогне. Анш, моля те, не казвай на никого за това. Баба ти ще ме изхвърли на улицата. За сега знаете само ти и Кинджал. Не се стресирай. Вредиш на бебето. Успокой се. Моите Рахи и Прем. Господин Кападия, днес видях дъщеря ни. Точно на рождения й ден. Знаеш ли кое е най-хубавото? След всичко, което е станало, Прем все още е до нея. Той много я обича и се грижи за нея, да. Какво повече може да иска една майка? Да, Рахи има много оплаквания от мен, но поне е намерила щастието в новия си дом. А съпруга ти? Дано Прем продължи да я обича все така. Нека продължи да я обича. Вече съм сигурна, че каквото и да става, Прем никога няма да я изостави. Ще я обича вечно. Виж, господин Кападия, гривната на Рахи остана у мен. Спомен от дъщеря ми. Къде беше, но? Звънях да те питам как е минало. Защо не си отишла при господин Манохър? Приятелката ми е сърдита. Отидох, Барти. Отидох да се видя с господин Манохър. Но не мога да работя за него. Не мога. Ще си намеря друга работа. Ще плащам наема, но не мога да работя там. Не мога. Исках да уважа усилията на твоята приятелка и затова отидох на адреса, но ако искаш, ще й се обадя и ще й се извиня. Стига, спокойно, няма нищо, спокойно, разбирам. Спокойно. Ще правя чай, искаш ли? Аз ще го направя. Днес се случи нещо много хубаво. Аз ще го направя. Ти седни. Но няма да питам какво е станало, но радвам се, че изглеждаш малко по-добре. Господине, още колко до летището? Почти стигнахме, госпожо. Татко. Да, татко. Ало, Прем. Не се ли видяхте с пандит Манохър? Ами, татко,
Отидохме да се видим, но не го намерихме. На Рахи и стана лошо и затова срещата се провали. Връщаме се още тази вечер. Какво е станало? Ходихте ли на лекар? Да, спокойно, тя е добре. Може би времето ни повлия добре. Прем, включи го на високо говорител. Ало, татко. Рахи? Добре ли си? Да, татко, не се тревожи за мен. Изпи си лекарството на време. Да, добре, Рахи. Пандит Манохар ще идва в Ахмедабад. Ще се видите тук, нали? Татко, това е страхотна новина. Добре, ние сме почти на летището. Качваме се на първия самолет и се прибираме. Добре. До скоро. Чао. Рахи, виждаш ли, че дори когато ти не преследваш мечтата си, тя те преследва. Ще се видиш с Манохар в Ахмедабад и ще танцуваш в нашия град. Постиш на Савитри? Да, за първи път ми е. Колко хубаво. Хубаво. Кое му е хубавото? Цял ден да гладуваш и то заради мъж. Глупости. Не са глупости, а любов. Любов ли? А мъжът ти не те ли обича? Обичаме, разбира се. Тогава той защо не пости за теб? Цялата саможертва я правят само жените. Не знам дали това е вярно, но знам, че дори той да не пости за мен, аз ще постя за него. Искам да е мой съпруг в следващите 7 живота. Чехлите ти се късат на 7-я ден, а ти искаш мъж за 7 живота напред. Браво! Точно заради жени като теб на мъжете им се прощава всичко. Прито, стига. Не съм Прито, викай ми Джаз. Добре, ще ми помогнете ли да си облека сарито? Не знам как се обличат сарита. Щом тя не знае, не очаквай аз да знам. Ще ме прощаваш. Ано е тук, тя ще ти помогне. Наистина ли? Да. Ано, приятелката ни ще пости за първи път и иска да облече сари. Може ли да й помогнеш? Много благодаря. Ще донеса сарито. Помагаш и после на работа, нали? Прито, Стига с това, Прито. Ако го повториш още веднъж, ей тук ще вържа едно въже и ще те обеся на него, ясно? Аз съм Джаз. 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 Ей, не го ли разбра от първия път, че го повтаряш? Господин Кападия, днес е първият пост за Савитри след сватбата на дъщеря ни. Значи и тя ще пости за Прем. Дай благословията си, за да бъдат заедно за винаги и за вечни времена. И да са много щастливи. Прем, щях да изпусна синдура. Но не го изпусна. Нищо не стана. Здравей, секси. Ти сваляч ли си? Не. Но ти си секси. Без неприлични думи днес. Защо? Какво е днес? Днес е моят първи ват Савитри. Идеята е да си мой в следващите 7 живота. О, не е честно. Това е дълъг ангажимент, за който си иска съгласието и на двете страни. Няма ли да ме попиташ дали аз искам да прекарам 7 живота с теб? Тогава ще постя само за 1 живот. Ей, каква съпруга си ти? Отекчи ли се вече? Какви 7 живота? Не е минала дори година, откакто сме заедно. Прем, ще ти се наложи да решиш какво искаш. Теб. В този живот, в следващия и във всеки друг. Не си помисли да бъдеш друг мъж, освен с мен. Разбра ли? И ти не си помисли да поглеждаш друга жена, освен мен. Облечи се красиво, усмихвай се. Аз ще донеса жасмин на връщане. Как да се покажа пред Махи?
Как ще се почувства, като ме види облечена като омъжена жена? Мама успя да развали и този празник. Каза ли нещо? Не, нищо. Чао. Чао. Богиньо, нека браковете на майка и татко, Кинджал и Тошо, Пари и Раджа, Рахи и Прем да са много щастливи. И помогни на Анш и Шани да изберат правилните партньори за себе си. Знам, че на Махи не й е лесно да забрави Ариан, но животът на дъщеря ми едва сега започва. Запозная с някой, който ще направи живота й по-цветен. Какво правиш? Чай, матча. Явно денят на Раджа не може да започне без него. Поне е полезен. Ти ще постиш ли? Да. Между другото, защо се върнахте така бързо от Мумбай? Стана ли нещо там? Не, какво да стане? Нищо. Ще занеса чая на Раджа и ще дойда да ти помогна. Добре. Най-трудното нещо на света е да готвиш по време на пости. И двете не сме свикнали да гладуваме. Кой знае как ще издържим. Аз ще припадна. Докато живеех в Дварка, често се случваше да не ям, но тук не ми се получава. Най-вече защото пред очите ти има всякакви вкусоти. Да. Между другото, Махи също обича чай, мачта, да й направи ли? Горката Махи. Дори не мога да си представя как се чувства днес. Ние се обличаме красиво, постим за мъжете си, а тя... Затова вчера се ядосах на мама. Ти си видяла баба Ану? Кога? Рахи, кога и къде? Значи това е причината да се върнеш от Мумбай, нали? А Прем, той знае ли? Моля те, нищо не си мисли. Не съм я видяла и няма да говоря за тази жена. Дядо, коя е М? Не е М, а Л. Внимавай. Да, само че бързам. Искам да напиша кинджал на ръката си. Кинджал? Да. Още не е късно. Неговата физиономия ли искаш да гледаш 7 живота? Браво! Много смешно. Бабо, този избор само жените ли го правят или и мъжете участват? Интересно. Ако ти имаше избор, какво щеше да направиш? Щях да избера теб. Но не ми се вярва, че дядо ще избере баба за следващите цели 7 живота. Ей! Аз бих избрал Лила навсякъде и по всяко време. Наистина ли? Да, защото знам, че сега карам 7-я си живот. Днес защо не си на работа? Бабо ще работи от вкъщи и щом вие постите, аз ще сготвя. За да ти бъда задължена цял живот и да ми е гузно да те изгони от тук, нали така? Пратна Ела. Кинджал, чакай. Днес пости ми трябва да се пазим. Гърлото ти ще се умори. За това не говори, нали? Тишина. Това значи ли, че и ти ще мълчиш? Аз предлагам да постите по веднъж седмично. Даже може и всеки ден. За какво се замисли? Пратна е бременна. Това им е хубавото на парите.
Даваш ги и си купуваш истина. Ако това бебе е мое, новината е много добра. Но ако бебето е на Анж, ще превърна хубавата новина в кошмар. Кълна се. Страх ме от Готъм, но реших, че ще родя това бебе. До сега не исках да ставам майка, защото не исках Готъм да е баща на детето ми. Но щом той е избрал аз да бъда негова майка, добре, ще бъда майка. Направи това, което сърцето ти подсказва. Но не забравяй, че не можеш да пазиш тайната дълго. Особено от баба ми. Кинджал ще ти помага, но ако и аз мога да помогна с нещо, насреща си. Лелю Ану, имам нужда от теб. Деда беше тук сега, но където и да си, знам, че хората около теб се усмихват. Знаеш ли, Ано, аз избягах и се омъжих тайно. Семействата ни бяха против. Затова с мъжа ми заживяхме отделно. Но се радвам, че съпругът ми наистина ме обича много. Направо ще полуде от вълнение, като ме види с това сари. Благодаря. Днес постя за първи път и няма кой да ми обясни кое как се прави. Но ти влезе в ролята на майка и ми помогна много. Благодаря ти, Ано. Ако имаше дъщери, щяха да са големи късметлийки. Хайде, време за фотосесията. Да. Защо не ни каза, че имаш дъщери, но нямат никакъв късмет? Защото са твои дъщери. Ти си майка, която изтри синдура от челото на дъщеря си. Днес постия за първи път, но как да го отпразнувам? Дори да не знаеш как, пак можеш да го направиш, но аз какво? И аз трябваше да съм облечена като бълка и да нося синдур, но не, защото съм твоя дъщеря. След това, което ни причини, не заслужаваш да се наричаш майка. Ти си мъртва за нас. Ти ме направи вдовица, но сега сама избирам да стана сирак. Заради теб. Ти си виновна за всичко. Защо го направи? Защо го направи? Говори. Кажи, мамо, но защо? Не. Не. Кришна, Кришна, моля те, направи всичките ми деца щастливи. И нека двете ми дъщери да намерят спокойствието, от което имат нужда. Рахи да е щастлива, а Махи да забрави за болката. Баба каза, че трябва да се облека така заради постите и за това днес аз... Рахи? Нарочно го правиш, нали? Знам, че днес постиш за Ват Свитри. И аз го правя.
Но не съм се наконтила като вас двете, за да привличам внимание. Защото постите може да се спазват и без да се фукаш. Можете да се молите без да го демонстрирате. Ако не друго, поне проявете съчувствие и помислете за сестра си. Представите ли си какво си мисли и как се чувства? Първо празненство за рожден ден, а сега и това. Дори просенето на внимание си има граници, Рахи. Майка ти я уби още преди да е заживяла истински, а ти не й позволяваш дори да диша. Разбира се. Сега ще се разплачеш, за да е ясно колко съм строга с теб. Каквото и да правите вие двете с майка ти, лошите си оставаме ние. Кяти, престани. Това са първите пости за Рахи и пари. Облекли са се така не защото отиват на партия, а заради поджата. Ти вдигна скандал за рождения й ден и разбрахме, че празненствата са забранени. Но днес ще правим поджа. И нея ли ще забраниш? Всички се чувстваме на махи, Кяти. Но трябва ли да спрем да живеем? Не искам да ми се чувствате. Правете каквото искате, молете се, празнувайте, пейте, танцувайте. Няма нужда да се съобразявате с мен. Не искам. Такава ми е била съдбата. Жената, която ме направи булка, ме направи и вдовица. А Рахи всеки ден ми напомня, че тя е извадила късмета, аз не. Че тя е омъжена, аз съм вдовица. Остави я, майко. Тя и майка и цял живот крадат от щастието ми. Едната не може да понесе щастието ми, а другата си търси поводи да ме натъжи. Сега доволна ли си? След поджата може да си направите и парти. Махи! Рахи, скъпа. Вие идете в храма. Аз ще се помоля тук. Хайде. Не се страхувай, Яно. Трябва да работиш, за да не бъдеш в тежест на Барти и Джасприт. Трябва. Нилеш! Нилеш! Какво ти е? Събуди се! Чуваш ли ме? Нилеш! Какво ти е? Някой да извика лекар! Какво му стана? Звъня. Бързо викнете линейка! Нилеш! Събуди се! Ариан! Някой да спре рикша, бързо! Някой да помогне на съпруга ми! Нилеш! Някой да ми помогне, моля ви! Някой да помогне, моля ви! Спрете рикша, моля ви! Боже, не усещам пулс. Нилеш! Помогнете му, моля ви!
Не искам съпругът ми да умре! Спокойно. Казахте, че не мога да живея без Ариан, но въпреки това ти ми го отне! Ариан, пазете се! Пазете се! Направете място! Ану, какво му е на Нилеш? Ариан! Нилеш! Събуди се! Събуди се! Събуди се! Рикшата е тук, хайде, бързо! Бързо, бързо, тръгвайте, хайде! Нилеш! Защо, мамо? Защо го направи? Защо? Защо винаги правиш такива грешки? Кажи ми, защо? Кришна, не позволявай този млад мъж да напусне жена си. Спаси го. Днес жена му пости за неговия дълъг живот. Не предавай доверието й. Нека постите й не са напразни. Върни го към живота. Не искам още една смърт. Не искам още една смърт. Пази ги, Кришна. Ти си майка, а уби чуждо дете. Ти си убийца. Не, стига смърт. Не мога да понеса и тази вина. Не. Ану! Много ти благодаря, но постите ми не бяха на празни. Ти спаси живота на съпруга ми. Много ти благодаря. Докторът каза, че ако не бяхме завели Нилеш на време в болницата и ако ти не му беше направила сърдечен масаж, той е щял да загуби живота си. Толкова се изплаших. Кой знае какво щеше да стане, ако не беше ти. Много ти благодаря. Ти спаси брака ми и не станах вдовица. Ти ме направи вдовица ден след сватбата и изтри синдура от косата ми. Знаеш ли, днес разбрах огромното значение на храната. Вече ми прилушаваше от глад. Кой те е карал да постиш? Казах ти, че ако и двамата участваме поравно в уговорката с боговете, ще имаме по-големи шансове за вечен живот. Да, вярно е. Не само ще постия. Ще направя всичко за теб. И аз. Обичам те. И аз те обичам. Ти направи огромна саможертва и мъжът ти е много доволен. Казвай какво искаш. Искам, колкото и да сме заети, каквито и задължения да имаме, каквото и да става в живота ни, любовта ни никога да не отслабва. Няма. Даже ще се увеличава.
със сложна лихва. Щом не издържаш на глад, защо ти е да постиш? За това имаш киселини. Щом ти постиш, защо аз да не пости? При мен е друго. Аз и няколко дни да гладувам, нищо няма да ми стане. Колко пъти да ти казвам, че харесвам тялото ти такова, каквото е. Няма да позволя шеги на тема килограми. Дори самата ти да се шегуваш. Днес реших да постя, защото искам във всички следващи животи да си моя съпруга. Но сега имаш киселини. Голяма работа. О, какво чуваме да си говорите? Колко сладко! Нека Бог ви помогне да сте винаги заедно и все така щастливи. Рахи, направи онази специална отвара за Раджа, която баба направиш. Раджа е силно момче, нищо му няма. Раджа, изпи едно студено мляко и ще успокоиш киселините. Да. Да, по-добре мляко, отколкото отвара. Хайде, стана късно. Да ядем, че всички ще имаме киселини. Сядайте. Ето. Махи. Аз се чувствам виновна заради Махи. И аз. Не можем да забравим станалото, но можем да вървим напред. Затова... Ето. Край на постите. Сега е време да мислиш за танците. Да, моля те. Да, Рахи, време е да излезеш навън. Само те моля да не казваш на никого, че майка ти е в Мумбай. Едва направих крачка към мечтата си. Но мама се появи и отново трябваше да отстъпя назад. Тук имаше бисквити. Къде са? Види, дъщерята на Латика дойде с две приятелки и трите деца взеха последните 3 бисквити. Те си бяха мои. Кой ти е позволил да ги раздаваш? Не бяха златни, Прито. Защо преувеличаваш? Ей, Радио Барти, мълчи. И ти казах да ме наричаш Джаз. Златни или откал няма значение, бяха си мои. Бисквити от кал. Що за пример е това? Извинявай, вината е моя. Не се извинявай. Какво ти става? Дала е бисквитите на деца. Защо си ядосана? Да не бие някой да те обидил? Скара ли се с някого? Ако можех, щях да го убия. Кого, Джасприт? Скапаният ми шеф. Цял ден работя. Почти не спирам. Какво ли не правя за фирмата? Но заслугите са за него. Той раздава бонуси само на любимците си. Мога да работя, но явно не мога да му угодя. Затова не ме повишава. Не ми плаща повече. А работих денонощно по последния проект. Проектът беше успешен за фирмата, а за мен – предателство. Предадоха ме в личния живот, а сега и в професионалния. Все едно целият свят от сутрин до вечер се радва на хвалби и комплименти,
а аз съм наказана с предателства. Добре, само се успокой. Прито, успокой се. Нещо сладко ще заличи вкуса от горчилката на живота. Домашни са. Вие идете да се освежите. Аз ще си пия чай и после ще ядем. Нали? Ти ходи ли на работа? Какво е оправданието днес? Първо трябва да се оправя с това. Какво стана? Тръгнах, но по път... Къде е? Тя каза, че е тук. Лила, ти какво търсиш в гардероба на Кинджал? Едно старо сари. Това търся, ще го дам на една приятелка. Старо сари. Старо е, но е като ново. Кинджал не го е носила, ще го дам на жена, която ще го носи. Това е нормално, когато детето порасне и дрехите му умалеят, даваме дрехите на друго дете. Защо да се харчат пари, нали? Права си. Ако дълго време не носиш нещо, по-добре го дай на някой друг. Това е хубаво нещо. Ето, намерих го. Какво падна? Чакай. О! Бабо, това е един важен документ. Отдавна го търся, не знаех къде е. Ти къде го намери? Беше в това сари. Забравила съм къде съм го сложила. Благодаря. Ще дам сарито на Ханса. Да, добре. Добре, че не успя да го прочете. Пратна ме помоли да скрия резултата, а аз го сложих точно в гардероба. Къде да го държа? Къде да го скрия, че никой да не го види? Знаеш ли какво не харесвам в сливите? Какво? Когато ги откраднеш, знаеш кой е ял от тях? Ти открадна ли ги? Да, за това са толкова сладки. Откраднах ги от дървото отзад. Дали Джасприт се успокои? Не, за това не е дошла. Да ти кажа ли нещо? Всеки вижда само собствените си проблеми, собствените си тревоги. Само, че всеки един човек по света води някаква тежка битка. Така е. На света няма човек, който да няма проблеми. Да, има хора, които обичат да споделят какво ги мъчи. Но има и други, които само трупат тъгата в себе си. Както правиш ти. Много пъти съм те питала за миналото. Но ти нищо не споделяш. Както и да е. Радвам се, че днес не си отишла на работа, иначе мъжът на Анага... Добре, утре обаче отиваш? Ще отида. Ще потърся работа. गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पार गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पार बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए कबीरा गोविंद दियो बताए बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर
बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर कबीरा, फल लागे अति दूर. Изтриго, хайде! Изтриго, откосата ми! Моля те, но помогни му! Днес не постих на празно. Ти спаси живота на мъжа ми. Много ти благодаря. Ано? Какво ти е? Какво има? Ано? Просто се разчувствах. Пееш много хубаво. Много хубаво. ऐसी वाणी बोलिए मन का पाको, ऐसी वाणी बोलिए मन का पाखो, औरों को शीतल करे आप शीतल हो कबीरा, आप शीतल हो.